Аз съм роден от Кюстендил. Бех студент в София. Но понеже моя баща го взеха в трудовите лагери, аз трябва да се прибера при своето семейство, за да се занимава с неговата издръжка. И аз бех изключен от университета. Единственото нещо, на което имахме право, бехме правото фашистката власт в България не разрешава сме да сме живи все още, но бехме лишени, повтарям, от всички права. На 7 или на 8, търсейки баща ми, се среща с мене, един от младия брат Сами, и ми съобщава. Пристигнал е представител на комисарството по еврейските въпроси в Кюстендил. На гарата, на ЖП гарата, вече са композирани вагоните, конските вагони, на които предстои ние да бъдем изпратени през Радомир, Дупница и нататък към Сомовит. Какво да правим? Опитали да се свържат с народния представител Димитър Пешев, подпредседател на Народното събрание. Не намират Пешев. Как се свързали с него, аз не знам това. Всичко това вече се разшумява в града. Легионери, ратници, кобратисти, част от браниците окупират ЖП гарата, за да дадат възможност на тая делегация, която я обявяваха за предателска, да замине. И те отиват до една от съседните гари на 4-5 км от града и по такъв начин отиват при Пешев. Междувременно ние получихме писма. Всеки с 20 кг личен багаж на еди кой си ден, на 9 март, трябваше да бъдем в тютюневите складове, които се намират непосредствено преди ЖП гарата. Непосредствено преди. Затова тревогата сред кюстендилските евреи беше изключително. За всички беше ясно, че ние отиват на заколение. А как си обяснявате това, че в България българския народ реагира на това, което ще се случи с неговите съседи евреи, а в Европа абсолютно спокойно всички гледат как евреите отиват с ешелоните към лагерите на смъртта? Имате ли обяснение за това? Да. Това може да се обясни единствено с изключителна толерантност, човеколюбие и демократизъм на българския народ.